Работа с касов апарат Perfectace и отказ от въведена продажба. Включете касовият апарат. Изберете режим регистриране и натиснете бутон ОК. Въведете парола, примерно 1.1 и изберете отново бутон ОК. За да извършите продажба в департамент, въведете от цифровата клавиатура цената на продукта. След това изберете департамент. Ако искате да продължите с продажбите, въведете цената на следващия продукт и отново изберете департамент. Продължете, докато въведете и последната си продажба. В случай, че искате да откажете последната продажба, натиснете бутон Void. За да откажете предходната продажба, натиснете още веднъж клавиш Void. Продължете да натискате Void, ако желаете да откажете поредната продажба. За приключване на касовата бележка натиснете Total.